И снощи северната промишлена зона на Карнобат бе подложена на интензивно обгазяване, вследствие на което има откарани хора с линейки. Първото обгазяване, припомням ви, бе регистрирано в петък по обяд, когато работници в кабелния завод в Карнобат усетили задушливата миризма и се почувствали зле. Повече ще научим сега от Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори, намираме се пред портала на кабелния завод в Карнобат. Тук работниците от дневната смяна са изведени извън помещенията. Снощи е имало обгазяване, както и ти каза. По официална информация от регионалната здравна инспекция, шестима души са потърсили помощ в спешния център. Първо започвам с кмета на град Карнобат, Георги Димитров. Господин Димитров, кога снощи е получен сигнал за обгазяването и имате ли вече информация какво се случва в този завод от петък до сега? Информация с нощи около 10:20, 22:20 получих за обгазяване и тая сутрин в 6:30. Днес пробите в 10 часа и сега показват нули. Проби за какво? Проби за наличие на газ. Говоря за циановодород и сероводород. Уредите отчитат нула. Как си обяснявате това, което се случва? Аз не съм специалист, но тук са представителите на всички институции, които са авторизирани. Доктор Георги Паздеров е директор на регионалната здравна инспекция. Доктор Паздеров, кажете ни колко души са към момента потърсилите помощ, в какво състояние са, има ли хоспитализирани? Не, няма хоспитализирани, 6 човека са. И са потърсили помощ в успешния център. Извозени се първо двама, след това още двама. Двама по двама са ги извозвали. Имали са оплаквания от дразнене на гърлото, кашлица. И са извозени до спешния филиал в Карнобат. Има ли хоспитализирани? Не, в момента всичките шестима са си по къщите. В смисъл... Колко опасно може да бъде вдишването на циановодород? Зависи от концентрацията. Понякога може да се развият химически пневмонии, в тежки случаи да се направят, нали, ларингити химически да направят, а в много тежки концентрации, които изобщо някакво да коментираме, тук може да спре и дишането, но говорим за сериозни концентрации да се направят, да направят химически пневмонии пациенти, но нямаме такива. Областният управител Пламен Янев е тук. Господин Янев, вие свикахте извънреден щаб. Тук са представители на пожарната, на регионалната здравна инспекция. Виждаме кмета на регионалната екоинспекция. Бяхте на проверка в завода. Какво установихте? Стана ли ясно откъде идва този газ? За сега абсолютно не е ясно каква е причината за тези симптоми при хората. Всъщност от събота на обяд, когато беше подновена работата, до вчера повече от 48 часа работни и нямало никакви оплаквания. Продължаваме да търсим причините. Най-вероятно фирмата ще монтира измервателни уреди, които в реално време непрекъснато да измерват концентрацията на тези газове. За съжаление... Къде идвате? Доколкото разбрахме, има някаква алтернативна канализационна система? Има канализационна система, която минава през обекта, както и през много други. Вие знаете, че още от петък след обяд ние сме почнали замерване по всички околни обекти. Дори в момента РИОСВ са в съседния обект и проверяват дали там се повтарят показателите в самата канализационна система. Има опасност вътре вече еднократно да се е натрупало количество, което да се активира, примерно при паднал дъжд или нещо подобно. Затова, когато излязат резултатите от пробите на канализацията и се потвърди това, най-вероятно ще се пристъпи към изземване на водата, която е натрупана там. Благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, шестима души от сутринта до момента са потърсили помощ на телефон 112 заради симптоми с гадене обгазяване в кабелния завод в Карнобат. А източника на тази миризма на циановодород все още не е установен, въпреки проверката на всички институции, които са тук на територията на завода в момента. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Продължаваме да следим темата и в новините. А сега с какво продължаваме, колеги? Финал в и 51, като по чудо на практика не закъсняваме и не крадем минути от новините. Казваме ви довиждане до утре сутрин точно в 9. Новините следват, но преди това е една реклама и след това обобщението на цялата политическа динамика от рано тази сутрин, чак до този час. Хубав ден!